Дайте сега да го видим този нов албум. Ако не се лъжа, трябваше да излезе в края на пролета. Трябваше, да. Юни месец го бяхме подготвили, но се получиха някои технически проблеми понеже искаме да го представяме доста грандиозно, с прожекции, с актьори, наши приятели други, и тези неща искаха доста време, искаха и специални апаратури, които в последния момент така имаше под въпрос точно как ще станат, затова решихме с НДК, организирайки го заедно, да го отложим за 25 ноември. Тоест вече има сигурна дата, на която... Да, е датата, която по време на Киномания ще бъде представен. То е силен ден това, ако не се лъжа, петък или нещо такова. Петък мисля, и тъй като една от парчетата, всъщност първото, което забихме днеска изповед, е част от новия филм на Иглика Трифонова, част от Христо Гърлов, Светлана Янчева, много актьори, други да не пропусна някой, да, със сигурност ще пропусна, но понеже това е така едно от парчетата към филм, който правим в този албум, защото има и други, и така решихме евентуално може да се съчетае и с премиерата на филма, това още не е сигурно, да не подвеждам никой, но така да е част от Киномания. Тези, които са запознати по-близко групата, знаят, че имахме и филм преди 3-4 години, който излезна Вълни до гроб. По-миналата година направихме Потъването на Созопол, също едно парче, което ще свириме след малко. Всъщност следващото ще бъде то. Така че се ориентираме към киното и защо кинаджи ставаме с две думи. Нали така? Джамите актьори. Да, по-добре. Киното е голяма работа. Ние с Даката едно време обикаляхме по едни фестивали, филмови фестивали из Европа. Той знае. Жалко, че как е там. Тия години свърши. Да. Имало е, пак ще почна, да. предполагаме, има опция да залитнете към нещо друго, политика и така нататък. Киното според мен е много по-добре. Залитахме непрекъснато там. Какво ли не? Малко или много от киното оставаш чист след това. Хайде да потъва с Опол тогава, следващите минутки. Добре, ето тогава да видим как ще стане това. Чакай дака малко. На кончера тъмното идвам, прегърнал сянката, нося тъга. Нощта в гърдите ми влиза с тихи стъпки на жена.
казва новия албум на Ревю? Революция. Революция. Сил, да. Добре, там разбрахме, че ще има текстове на Воев. Ти си ги запазил по някакъв начин. Текста, да. Какво друго интересно ще кажеш? Някаква закачка с новия албум. Друго интересно, че вкарахме 2 парчета в последния момент, в 12 без 5, които така буквално, особено текстовете им бяха направени съвсем в последния момент. Едно към Гьотер. Да, и даже, понеже за едното от парчетата ни помага Сърмата Хари. Сърмия той. Да, и на обложката на албума пише, нали, евентуално Сърмата, че участва, защото още не се знаеше дали ще можем с него да го запишем, и затова пише, нали, парчето, което се казва Орлов мост, нали, пише Сърмата, в скоби евентуално. Така, това по-интересно се сещам. Ама с текст, с глас, с какво участва? С глас участва и това не е малко всъщност. Неговия знаменит това глас, да. Така, това общо взето може да се каже, че е и правено до някъде за него. Така, имали сме го предвид и това е. Така че аз специално съм доволен за това, че наистина има някои стари парчета, от друга страна, като издаваме албум, защо да не вкараме вътре някой като 200, което свирихме, което е доста време го има, но като излиза някакъв носител, е хубаво, при положение, че едно парче го няма никъде издавано, да влезне. Вътре има 11 парчета, от гледна точка на новите, както казах, има и съвсем пресно нови, има по-малко нови и някои не толкова нови, но... Да похвалиш някой, който е работил с вас по обложката и защо по целия артворк? Групата бих похвалил. Артисти, артисти! 4-мата, които сме, и Ванката Динев, един приятел, и Лили Дедикова, които ми помогнаха за обложката и за диска. Кога смятате да го пуснете? Тоест хората може да си го вземат на първия концерт? Преди това или след това? Да. 25 ноември, значи. Още на концерта ще се продава и ние преиздадохме и за първи път първото ревю, което до сега не го е имало никога на нищо. Имаше го 95-та на едни касетки, които за съжаление бяха много добро качество. То вече няма къде да се слуша. И въртяха по-бързо някои парчета и така нататък, така че сега ще излезне и това първо ревю на диск с така пипнато като качество, доколкото могат да се възстановят тия неща, възможно най-доброто, включително и втори албум 10, който отдавна беше изчерпан и го няма никъде по магазините, така че за който иска, на въпросния 25 ноември в НДК ще ги има и 3 албума. Живот и здраве. Изкушавате ли се на плочи да пуснете нещо? Много е джиджама напоследък. Да, разбира се. Весо е запознат с плочите и дакът. Той е по плочите, аз съм... Много е скъпо. Добре. Бутиково. Аз не съм толкова стар, не знам плочите. Добре, следващото парче, финал на днешното супер шоу. Да. Следващото ще бъде Волни до гроб. Добре.
по кофите нощем, но ще останем волни до гроб. Това съм аз, а кой си ти? Ела с мен да полетим. Това бяха ревю в Hijack Acoustic. Аз им благодаря за това, че откликнаха и за това, че свирих толкова хубаво и толкова много нови парчета. Имах нужда от новите парчета да звучат така по радиото. 25 ноември, зала 1 на НДК с мега яко визуално-музикално шоу. Новият албум ще бъде представен. Аз ви предлагам с две думи да едни такива финални пожелания и да ходим да се снимаме, защото моите колеги вече се направиха на щайги. Аз тук не съм излязъл в студиото днес цял ден. Знам, че е малко егоистично, но пък е редно. Разбира се, да ходим и ние да се гримираме. Аз исках да добавя само, че ще участват и Таралешков и Лоши петли заедно с нас. Преди нас ще свират. Това забрахме да кажем на 25 ноември. Това е много време до тогава. Повярвам, ще говорим много за този концерт. Предполагам, свързано с още някое гостуване и така нататък. Да, и аз предполагам точно така. Сега благодаря и на здраве. На здраве и честита годишнина, да. Това пропуснахме да поздравиме, може би. Мерси с много. Нещо специално, но това ще го оставим за по-натам. Това бяха ревю.